Какво е общото между Шерлок Холмс и научния метод? С какво детектива се различава от един полицай? Истински ли е подхода на детективите в романите и сериалите, които гледаме? В днешния епизод, заедно с Стоян Ставро, обсъждаме всички тези неща и като цяло детективските романи и техните различни проявления, като естествено не се обводяхме и отидохме в доста различни паралелни разговори. Надяваме се да ви хареса. Приятно гледане! Всеки един триумф на науката се дължи на замяната на авторитета с наблюдение и заключение. Всеки опит за възраждане на авторитета в интелектуалните въпроси е ретроградна стъпка. Част от научната нагласа е, че изявленията на науката не претендират да бъдат сигурни, а само да бъдат най-вероятните да представляват доказателства. Едно от най-големите предимства, които науката дава на онези, които разбират нейния дух е, че им позволява да живеят без измамната подкрепа на субективната сигурност, ето защо науката не може да, бъде, да благоприятства преследването. Вярно ли е това, стояние? Значи че, на я. <сък> <сък> И кое е това преследваме? Кой да. те преследва? Веро така. Какво Ето защо науката не може да благоприятства преследването. Да. Честно казано, тая книга купих преди съвсем малко. <сък> <сък> И съм я е чел много отдавна на английски. Това е влиянието на науката върху обществото на Бъртран Тръсел mm. в превод 2024 година на Александра Трайкова, с която работим заедно в секция етически изследвания. Mm. И това беше буквално единствения от множеството абзаци, които прочетохме, който ми се вързва някак с темата, за която ще говорим. И не мога да ти обясня всъщност какъв е контекст на това преследване, макар че в нашата тема ще има преследване, ще занимаваме с детективския роман. Тъща. И там има сериозно преследване и този, който преследва хрътката е рациото, действително. Така че има такова преследване, но защо науката не може да благоприятства, според мен, по-скоро може да преследва доста добре науката. И детектива е точно един такъв учен, който преследва. Но не бих обърнал внимание толкова на последното изречение, колко на, колкото на тази субективна сигурност. Много ми, много ми хареса харесва точно тази част от цитата, който прочете. <рък> че науката не позволява на унези, които разбират нейния дух, да живеят без, т.е. да живеят с по-скоро измамната подкрепа на субективната сигурност. Hmm. А субективната сигурност, която е измамна подкрепа. Значи има едно съмнение, нали, hmm. което знаем, че от Декарт тръгва и то там е фундаментално и разтриса изцяло субекта до такава степен, че от него не остава почти нищо. А, всъщност, в романи се случва същото. Нали, не случайно Кракаура в книгата, деликтическия роман, която ще обсъждаме основно, а, казва, че един такъв легален свят на рационалното, на детектива, е процес без свят. Mm. че има само онтологични остатъци и прочее. Тоест няма същество, няма екзистенция. Така че науката, изпразвайки нали, света от измамната подкрепа на субективната сигурност, давайки нали, началото на Една поредица от наблюдения и заключения, всъщност тя отнема нещо. И това е до някъде хуманитарната критика на рационалното mm. като метод, като съвършенния метод за достигане до упрени заключения, Чрез наблюдение. Детектива, непрекъснато наблюдава и науката наистина се хвали с това. Тоест, то ако трябва да спраме само на секунда, на това отнемане смисъл, какво отнема? Какво отнема? Мисля, някаква магия ли отнема? Отнема онова, <какъв>? което не може да се наблюдава. Mm -hmm. Не препраща към нищо, което е отвъд. Докато и затова детективския роман, между другото, mm -hmm. ми се стори подходящ начин да обсъждаме а, рациото, нещо, което нали, все пак рацио се казва, кон, широкия, огромен контекст, в който ние си говорим. А, нали, в литературата, очевидно. Ако е 2 плюс 2 равно на 4, 4 по хикс върху една втора на И... това няма да е литература. Тоест, нали? .е. литературата предполага текст, който отпраща нещо отвъд него самия. Докато дедиктическия роман е най-близкия до така, математическия подход, в нали, който виждаме текст, който е а, изчистен до метод, който разпознава определени следи. Всичко е находка. Хм. Това не са факти. Факте са находки, които се изследват, субсумират и съответно се вкарват в прени изводи, заключения, т.е. рационалното е това, което задвижва целия сюжет, всички факти, тяхното описание и прочее. Всичко, което е излишно, mm -hmm. го няма в директивския роман. Там една дума сто ме каза на някъде на втора страница, най-вероятно на стотната ще се окаже, че е от значение. Разбира се, тук идеализираме а, и едновременно с това генерализираме този жанр. Да, и, и то в някакъв смисъл, нали, детективския роман, това почваме да го говорим в предварителния разговор, mm -hmm. ето вече са нали, 8 минути часа. и трябва да кажем предварителния разговор. Mm -hmm. а, същност, детективския роман е някаква форма на пантомима на, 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 на научност. Тя, то е нещо, което по-скоро нали, прави тази заявка през нали, формал, някаква формална логика, през някакви обективни истини през неща, които са а, имплантирани като доказателства на места, така че те в крайна сметка да правят най-логичното нещо. Но истината е, че то е също толкова роман, като всички останали романи. То просто е, е дегизиран като нещо, което вой до научност. Ами, всъщност не е точно дегизиран, напротив, то е олицетворение на един много важен съюз между рацио и закона. Защото, макар че има някакви противоречиви отношения, Кракауре ги разглежда много внимателно между детектива и полицията. Там е и хумор, по-скоро има ирония. Нали. <същи> полицията се нещо не успява, докато детектива е много по-добър от полицая. А винаги нали, има една така заигравка. Но а, все пак има един много важен, много мощен съюз между рацио и легацио и закона. А, и той е свързан с това превъзходство реално на, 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 това, на, на този комбинация над останалия свят. Не, никой не може, това е рацио без задръжки, така го наричаме, Кракауър, когато е вкарано и с легалното. Даже тук е и основната ключова дума, която ние ще вкараме в заглавието, може би сега трябва да я кажа, копелетата на рацио. Вижте сега какво се случва тук. А, какво в детективския роман има едно едноизмерно мислене, казва Кракауър, директно превръщащо легалното в любимо дете на рациото. При което нелегалното се обесценява чисто и просто като копеле. Като идеята на Крак Ауер е да застане на, така да каже, на страната на копелето на рацо и да каже, чакай, нали, света: живее нали, екзистенциално съществува, благодарение на това копеле. Тоест, <кълък> .е. тази окончателна победа на детектива, макар и е минала презупрени перипети, нали, характерни <кълък> за всяка една уважаваща себе си от древни гръцки времена трагедия, не след тези перипети в крайна сметка побеждава. Има един такъв триумф. И тук е казано даже а, този триумф и тази, това желание всъщност е заложено в мозъка, не в сърцето и представлява подобаваща чаш от стремежа към господство на модерния човек пак цитирам Кракавър човека на интелекта. Следователно детективът и полицията се борят с неравни оръжия. Дори когато показва, че полага рационални усилия, тя не е в състояние като детектива да упражнява, да употребява рациото без задръжки, това, което ти казах. Hmm. Тя е публичен инструмент и легалното, което представлява, полага границата й. Това легално затваря принципа на една част от обществото срещу този на друга, поради което зачислената към него полиция може да нахлуе в областта на нелегалното само като легална институция, чието възможности за действия са ограничени изцяло върху легалното. Докато детективът може да подстъпва индиферентно спрямо легалното и нелегалното. Не тоест, той може да бъде и отвъд закона някакси, включително mm -hmm. в мечански смисъл. Така, т.е. не е карикатура, не е пантонима. Той превъзхожда. Дори у нези институции, които са hmm. в силата си да упражнят директно насилие спрямо те, полицията. Защото той може и да излезе от закона. Не, на мен твърдението на ми да. беше, че детектива принципно е пантомима, а че нали, детективския роман е а, пантомима. Нали? Очевидно, има разлика между детектив в реалния живот и полиция в реалния живот, и съответно въпрощанието има в романа. Е, нали, това да, това, това е единствено да, казах. Да, но Ауър има предвид, нали. Близки до реалността детективски романи. Да. Нали? Тоест, има една вяра в детектива, че той ще се справи по-добре от полицията. Дори. Да. Една су, той, той, той нарича една това в суверенност. В ком... Това е по-скоро вяра в компетенция. Не толкова вяра в а, различните граници, които има едната и другата позиция. В не е толкова до граници. Вяра, вяра че той е много по-рационален и няма да се подаде, да речем, на корупция, на мързел, на някаква емоция, която ще го отклони, а. защото има семейство, трябва да се отиде вкъщи, няма да занимава с поредния енти на брой казус, дело номер 4573. 3. Да. Детектива е ангажиран изцяло. Това е ангажиран към вида. казуса, рацио, да. Mm. Нали, това е едно специфично рацио, което нали, той е герой. Между има такова сравнение, е много любопитно. Нали. А, наред с много други крак, Ауър сравнява детектива с героя. Що за героя е детектива? Защото mm. той действително се изживява като герой. Като има и предвид Шерлок Холмс, за речем, наистина е, имал огромен фендъм. Той е супергерой. Нали. Да. Фендъмът му е огромен. Нали? Той не е карикатура нали? дори и в литературния жар, макар че може би има и пародии. Нали. А, но все пак а, нали, той е пример за това как трябва да се е, разнищват uh -huh. факти в действителността, а, за да може, нали, да, да се надхитри а, престъпника, да се залови, да се установи, uh -huh. има много, много такива, ето, нарича го дуекс рационе, това е бог на разума още. Uh -huh. Аби, то, то всъщност, горе, е там е нещо, което на мен ми е проблем. Тъй като а, повечето да. детективски истории, които нали, уши разчитат на тия обективни неща, нали, съответно, че е за рационалното да постигнат нали, някакво му заключение, което е очевидно. Естествено, че трябва да е това нещо, защото всичко сочи в тая посока. Всъщност те не са, не са толкова първолинейни. В общия случай те са вероятностни те са неща, които различни неща имат различен шанс, опет, М -м. да доведат до съответните последици, съответно, нали, никой не знае, че ето, защото там намерих една червена връзка под килима на убитата. нали, съответно, аз знам, че той е носил, всъщност, червен шал, от който е паднала тази връзка преди 4 години, некакви такива неща, не, те, те, нещата просто изглеждат много, много лесно завързваеми. И това мен пък, наистина, а... Ги оформя като някакви едва ли не божества, с, някаква до, с някакъв достъп до някаква част от реалността, която хората принцип нямат. И, и това не е реално. Мисля, това за мен, е, примерно, е много по-далече от рационалното, и, примерно, е са, преди малко не си говорихме за новия Шерлок Холмс. Там примерно малко беше по-питомно цялото това нещо. Но в общия случай имаше нитки скокове, където намери там а, два косама, нали, едно копче и издъвка на дъвка, и съответно. Жоро е. <съкъв>... <сък> <сък> да, бе, <сък> <а, сък> нали, най-вероятно тук трябва ни повече информация. Това не е да държи пет съда, разбираш, <сък> мисля, това не е окей. Okay. Да, идете ми, че ам, мисля, че там нещо се, се чупи в, в идеята на някой за детектив. Защото аз съм сигурен, че като дойде един истински детектив, който ти описа преди малко, <сък> да, не? Няма най-много е хепи с как описа детективите в, в романите съвременните, искаш постмодерни, по-скоро. Все пак това не са класически детективски романи. Нали? Това са някакви опции вече към нали, интуитивен такъв детективизъм. Нали? Всичко е интуицио, не е рацио. Нали? Ако ти различаваш, нали, включително, нали, знаеш, менталиста, да речем, детектив, uh -huh. нали, той чете мисли, uh -huh. нали, пак е рационалното, нали? но, но вече има един, една граница, която може би вече е, не е класическа. Тоест. Кракауър все пак пише нали, преди доста години, и нали, има предвид а, класическия детективски роман, когато вярата в рацио, защото в момента вярата в рацио не е толкова силна, както mm. да речем преди 70 години. Нали, реално, а, много хора са разбрали, че човека не е рационално същество. Рационалността е един от многото mm -hmm. начини, по които може да управляваш света. Тоест, по-скоро да го разбираш, хайде, или да се опитваш да го разбереш, да го управляваш, трудно само с рацио може. А, така че, ние живеем в една епоха, която много е по-склонна по така да подложи под въпрос на нали, детектива и да го превърне в карикатура. И според mm. мен това, което ти казваш, е опит нали, наистина за пародия с класическия а, модел на, детектива. Дедектив, а, примерно Гата Кристи, като я четеш там, няма такова нещо. всичко е тош, логическо. Тош, айте, питам за Гата Кристи. Те, ми, да, да, в смисъл там нещата са подредени. Тя си го е подредила, нали, пишейки втората страница, пак казвам, тя пише и 110-та. Тоест нали, е, има неща, които ако ти се върнеш и ги четеш на обратно, така да скажеш, ще ги заглобиш. Нали. Mm. Това са парчета от един пъзел и те изискват от теб рационалност. Тоест е, няма вариант А и Б. Не, реално света се подрежда по определен начин един единствен път mm. и това го прави детективът, защото той го вижда някакси отгоре, на mm. някаква трета позиция, благодарение на своят рационализъм, не това, че той мисли, има разум, който mm. надхвърля възможността. Да, сега опита нали, да се погаври малко с този разум и да го превърнем в а, нали, божество, което не просто разчита някакви знаци през наблюдението, а той направо си ги перформативно създава. Mm. Той е виновен. Що, мите, не, защото виждаш тук и това и това, защото днеска едно птиче мина от ляво на дясно в двора. Нали? От къде на къде. Това е гавра. Това то, не е според мен е детективски роман. Да, Менталиста, между другото, е много хубав пример, защото а, там имаш точно едно минаване през някаква поведенческа психология и съответно с а, нали, някакви такива а, soft sciences, нали, да. които се използват по същия начин, по който нали, би използвал, примерно, те за ДНК, нали, със същото ниво на сигурност. Едва ли не да, да, Обаче всъщност не е така. Ами то няма как да е така, mm. нали? защото... Нали, Ето е... субективната сигурност. Е, не, света е много по-странен, нали? съответно е много по повече вероятности има, които могат да се случат. И мен това, това ме бъгва. Обаче Агата Кристи е също добър пример, Ам, защото според мен и, и, тя не е а, това е перфектно рационално нещо. Слабо. Богу. Значи няма такова перфектно рационално нещо. Да, и какво? А, и да, това, е това, което казваш, нали, тя, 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 изградила романа, така че да се положат тия случки, неща и така нататък. Но отново, а, тъй като е роман, нали, нормално, а, той така е направен, така че очеизвадните неща да са единствените опции, между които ти можеш да направиш това му заключение. Нали, и съответно, ти нямаш всичките десетки хиляди други опции, между които Точно така? може да имат по-низка стоеност на значение нали, за детектива. И съответно, той детектива е още по-малко овластен от, от уликите, които са били предоставени, защото нали, той не, е, не трябва да има сложните решения, които са свързани с това, че нали, има много опции и нещата са малко сиви и съответно трябва да внимава как да го навигира. А между другото, това според мен е по-интересната работа no. на детектива. No. No. Ами прав си, смисъл точно това е един от ъм, пътища, по които критикува Кракауър 71-а година, когато излезе тази книга. Тоест, .е. той е, може би, по-кратък жанр от книга. Стиляниото в професор Стиляниотов е превел на български преди няколко години. Според мен е прекрасен превод и много добър а, текст на български, за да го имаме, защото е много сложен дори на български, да не говорим на, на, на немски. Но а, една от критиките на Кракауър тогава, 71-а година, е точно тази, че всъщност изглежда твърде прост света на рациото. Това е това казваме. Действието се стои по-скоро от логически операции, служащи за установяване на извършителя. А формите на спортна еволюция имат само естетическа функция да потвърдят този логически процес практически mm. и сетивно. Дани, те се разгръщат като след духовното действие вече се е състояло и вместо да претендират за собствено значение, следват изцяло цяло ръките на провиращия се напред интелект. За ръките на провиращия се напред. Всичко е нагласено. <сък> Дани, Точно директивския... Всичко е нагласено. Да, така е. Така и някакси всичко е твърде подредено, да. за да е истинско. Няма проблематична проблематично. Да. Банално, да. И, и, но, но това харесва на хората. Те в някаква степен четат романа точно за това, защото знаят. За че, да, че задачата има едно решение. 2 плюс 2 равно на 4. Това може би наистина е някакво упростено разбиране за рационалността, но 71-ва година като че ли е нещо, което е имало доста сериозен, сериозен така, ефект върху общественото мнение за науката. Имало е тежест. И това е нещо, което той атакува. Че Дилетийския роман не е казано, че самата наука е проблемна. Но тя пресъздава рациото в един поп вариант, поп рацио. Mm -hmm. А, нали, тук е вече темата, която отдавна искам да фана за популярната наука, нали? Поп рациото, не, нали, това, което всъщност той критикува, нали? Da. Защото това всъщност не може да бъде обяснено, не винаги може, да... Тая сложност, на фактите в света, тая онтологична сложност, тя не се подава толкова лесно на рационализиране. Нали, сега тук лате 20 минути и ще ви обясня с една схемичка, за да се посмеем малко. Черните дупки. Да, черните дупки. Ще се посмеем малко, ще си попием, нали? И най-накрая ще направим и нали? Коис. И така нататък. Само не е коис. <сълт> По-добре на хероин, отколкото на коис. Да. Базикам, разбира се, реферирам към събитието на рацио. А ако, не, ако някой не е за... Завеляза... Купете си билет. <сълт> Но а, тази самокритика а, е свързана наистина с... А... Този упростен начин на мислене за рационалното. А другото, което ти каза, още само една връзка да направя преди да избягаме съвсем от темата, за тая менталиста и изобщо това, което mm -hmm. те дразни, пък, че от една страна има упростяване, от друга страна има някакви скоци, mm -hmm. които са абсолютно ирационални. Това Absolut. е всъщност обратното омагиосване на рационализма. Защото mm -hmm. идеята на рационалното е да разомагиоса света, да го Тъщко. обясни. Ама нека да го подреди в факти, в, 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 в които разума, нали? прокарва път, нали, просто mm -hmm. му с, слагат му, с, така да се каже услужливо фактите, за да покажа колко е велик. А, едновременно с това, обаче, днес наблюдаваме точно обратния ефект. Вече това не е достатъчно, нали, е един фалоцентричен рацио не е достатъчно mm -hmm. да ви се покаже колко е мощен в фактите. И аз това, което искам, вече той да ми омаг... дойде омагйосан, нали, той вече от, как го разбра това нещо? Никой mm. не разбра до края на фирма, сигурно след това правим анализи, говорим, нали? Как разбра? Не, защото гледа много замислен такъв и. Да. <сълт> Тоест, обратно. Той умагиоса, знае нещо, човек. Не. Вместо детектива да разумагиоса, и не е така, бе, едно чудовище дойде един а... Дракон. дракон. да, и той направи нещо. И той, той е, всъщност една, разбира, всъщност това не е дракон, той се е приоблякал. От всичко го разумегос. Да, нали? Не да. Нещата са такива, не дай вярва в глупост. Да. А сега изведнъж нали, той се държи по начин, който кажеш, а, света не е омагиосен, но той е омагиос. Да. И нали, който виждаш как се компрометира с самия yeah. Да. вътре в себе си. Само една. Да. По-скоро на шега в метка. Ам... Гледал ли си Скубидо? Някой от тях, да, епизодите. Или имаш пред филма? Не, не, списъкът е, спи е, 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 е се да. Да. То, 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 нали, Мисля, че първоначално е сериалщата, май се прави някакви да, филми, мен съм ги То е детективска история. То, всичко е, всеки път има някаква детективска история. И там между другото, мен това, което много ми харесва в цялото нещо, е, че там винаги се започва с нещо, което е свръхестествено. Нещо, което нали, прямо дали е дракон, дали са призраци, дали ще е такова, се, се, се. нали. И съответно идват там нашите хора и те се опитват в, с нали, някаква организация, ама те също не са смотани. Някои нали, от тях са смотани, обаче се опитват нали, да създадат някаква организация, за да го разобличат цялото нещо. И нали, винаги си оказва чичото, който приема оператора на киното, който си е сложил там някаква маска на такова. Винаги той, той предсаква всичките тия неща. И мен, примерно, това ми е едно от любимите детски, а, като, като бях малък. Защото нали, винаги показваш, че нали, няма свръхестествени неща. Винаги е някакъв чичо. Винаги е нещо толкова банално. И съответно изисква не безкрайно количество усилия или, или дързост и смелост, а просто нали, ти в комбинация с други хора, които са заинтересовани, да отидеш и да, да го разобличиш. Но това много ми, yeah. много, много ми допада просто като, като наратив. са очевидно, там няма толкова голяма заявка, че са някакви кански детективи. Нали? А, нали, това е направен основно хумор. Но, но, но то е хубав наратив, според мен. Много, много е по-показателно, че всъщност света е просто света. Няма някакви странни А но ето неща. това е... е не, не, това, това това тук е липсват копелетите на нацията. Точно за това, което се говорим. Призраците. Ето това, което също казва, че ето битието да кажа, аз това не е казано и продължавам цитата вече, се изчерпва със самото себе си. Без М -м. да има предвид нищо друго. Нали, то, то се превръща само, как още един цитат спирам, нали, конгломерат от факти на парцали. Mm. Защото на рациото, нали, то е аналитичен подход, той е нещата, за да ги подреди обаче като части, mm. точно като парцали. И не може да сглоби един общ наратив, няма цялост, няма разказ. Нали, той започва разказа, нали, някакъв митичен, на митоса, след това идва логоса и го разпръчатосва и се оказва, че е един чудесен къщи. Mm -hmm. За цялата тази работа просто един чичо. Нали? Смисъл, това е толкова жалко. Нали? смисъл, да. а, а, толкова е жалко, че и ти си бил доволен най-накрая. <съправда> Особено като дете. Още тогава си бил леко увреден. То, Според мен това е най-чаровното в цялото нещо. защото винаги е чичо. Е, Зай, е, не е нужно да е нещо. Не, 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 каква възраст си бил? Защото за децата обикновено да, да приказките да са интересни. Да, да е, в смисъл, бил съм там някакъв малък тинейджър. бил да, на 13-14 нещо. Това е да. Uh, да, да, но, но виждаш нещо. Отдръпването на призраците на тая наративност, защото ти си имал някакъв рай, има някакъв... Можеш може да обясниш, Толкин, как може да съществува, като, ако влезеш, примерно, във mm -hmm. ластрина на пръстените, ако влезе един детектив, какво ще прави? как се го представяш, той е да разбере, нали, къв е този а... пръстен. Пръстен, да. В смисъл, кой го открадна и защо го взе. Да, там ми че това е юрист по-скоро. Нали? А, Юрис философ. Да, би било още не пародия. Нали? Детективския роман, който се опитва да се разкаже. Да. Защото всъщност, а но колко хора са гледали Шерлокон, колко са хора са гледали на пръстените. Тоест, като че ли повече хора предпочитат възстане на пръстените. Не се струва. Сега... Па мисля, че са горе до... Равни ноги. Равни ноги. Да. Е, да, ако говорим за Шерл Холмс, сюжета, конкретно. да. А, и филма, или за да. филма говориш. Да, конкретно Шерлок Холмс мисля, холм. че Гледане също толкова. Еми, те, то, то, ти от тия поп-културни, да, поп-културни икони. Според мен, не са, никой не може да извади някаква статистика е сега в момента да няма. Да. По-скоро са ти един по-популярен. Да, но неща. последните филми наистина имат този елемент на митологизиране на логоса. Тоест, mm. .е. превръщането на магиосник, mm. герой е, на детектива. Това, което ти каза, че mm. не е окей okay от гледна точка на чиста рационалност. Защото рационалността, какво е тук? Това е метода. Mm -hmm. Най-важното е. на рациото е метода. Тоест, .е. аз е. имам един много ясен. Това са двете неща, които ги видяхме и при Бърта на разкал. Наблюдение и заключение. На база на упрени непротиворечиви съждения помежду си. Наблюдение, заключение. Това прави детектива. Mm. Той наблюдава, и вижда много повече неща, отколкото ние. Тоест, .е. фащате улики, находки, mm -hmm. които са на парчета, на парцали. Те не са обяснени, няма една обща картина. Той вижда един косъм някъде там. Mm -hmm. И някак копче друго място. И веднага прави разли... в... разликата, връзката между тях, анализа mm -hmm. и казва, ето той е. Mm. И нащи... Разбира се, не толкова просто, трябва да свърши след един час и половина филма, иначе няма кой да го за три минути. че да. Да. А, да. няма смисъл. А, така че има някакъв сюжет, той е трупа, не е толкова пребързан да, mm. в изводици, което пак е част от научния подход на, на рационалното. Но така или иначе, наистина има а, една митологизация на този процес, която може би е дала и по-голямата публика на Шерлок Холмс, според мен. Защото той наистина изглежда като супергерой. Не просто да. като разум. Защото детектива е анонимен, обикновено. Този, който създава много повече човешки впечатления у зрителя, е неговия приятел, прислужник, елементарно Уотсън и така нататък. Той е човека. Нали, да. С всичките си особености, призраци, нали, това отвъдно, което е ирационално и проче. А, нали, той е забележимия. Шерлок Холмс е просто един метод. То е много лесно. В момента, в който ти го идеализираш, това означава, mm -hmm. че правиш нещо друго вече. Това не е метода. Метода не предполага фенове. Това е също второто ми обвинение, нали, така, mm -hmm. кавички в моят на да, който. Някой друг, който да депозира. Ще нали, да а, Срещу популярната наука е точно това. Превръщането, спомняш си, Опенхаймер, mm -hmm. нали, защо не харесвах този филм. Защото учения. А вече го харесваш ли? Не, не, не. Защото е минало време. Да. Да, е. А, а, за, защото. А, не, че не го, не, заради това не го харесвам. Разбира се, това е някаква шега препратка към това, което си говорихме тогава, но идеята ми е, че а, метологизирането на един учен да. е. Противоречие вътрешно. Защото перфектният учен е учен без идентичност. Това е перфектният рацио, говорим. Иначе друго всичко е копеле. Всеки фендъм е копеле на рацио. Тоест, ние създаваме една метологизация около метода, който би трябвало да е абстрактен и да е решен от всяка субективна сигурност. Разбираш. Това е идеала. В математиката 2 плюс 2 е равно на 4. Кой е автора? Да не би трябвало да има, както и. Да, не... Макар че математиката не е наука, нали? Така че той е малко по-различно. И е... да. Някакъв извод, който е направен, той е валиден сам по себе си, нали? Така. Сега друг е обективно съществува ли те. А, но, но, все пак идеята на, на, детектива и това, Крак Ауера много ясно го показва, е, че що е чист метод? Нали? Да. Няма обогатяване, защото всяко обогатяване, така да се каже, субективно е компромат на метода. Защото той в момента, в който сега, да речем, обича приятеля си Шерлок, Шерлок Холмс, обича нали? мога, това нещо да му попречи да вземе mm -hmm. някакво правилно решение. Това не е добре. Това е замърсяване на А да, Аз опитам, опитам се да си представя при тебе защо се получава това замърсяване. То, то тип разсейване, когато имаш човека, който върши неща. Защото да, ти със сигурност имаш идеалната версия на перфектния учен, който нали, е перфектно рационален и съответно да. а, нали, а, взима решение на база на, на научния метод по най-добрия начин, по който това би работил и така нататък. Но, то ние не сме нали, перфектни сфери във вакуум, а, нали, съответно нямаме Божия поглед отстрани от физическия свят, ние сме въплатени хора а? с отелесеност и съответно имаме всичките Тушк. пасиви, но и потенциално активи, които позволяват ние да може да мобилизираме този метод по ефективен или неефективен начин. Защото тук другия момент е, че а, нали, ти го имаш метода и съответно имаш допълнителния набор от умения, които ти позволяват прямо да го въплащаш, прямо ти си много добър айде, ядрен физик, щом no. взехме там Опенхаймер, нали? А, ама ти си ядрен физик, който наличко, става в 7.30 сутринта, трябва да отида до туалетната, си измия зъбите, миналият ден е пил три бири, съответно, скараш се с жена си, наличко, отиваш на работа това е в... Гламъл, а, мотив, то е цяло нещо, no. смисъл, ти, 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 си човек, нали, с твоя си наратив и цялото това нещо. И допълнително имаш този е перфектен свят на, на, науката и на, на научното. И светно тези два свята имат някаква допирателна. И вече споразвиси от нали, персоналните ти качества и способности, а, които не нали, са обезпечени от много неща, от гени, от опит, от среда, нали, от всички тези неща, на нали, които много сме си yeah. говорили с тебе. Нали, ти може да си в различно приближение към този перфектен свят и съответно ти не може да си наистина добър учен, а, нали, то, трябва да имаш някаква форма и на едва ли, на контрол върху, върху, продуктивността си, върху вниманието си, върху фокуса си, а, което също може да е и до късмет, нали, до голяма степен, нали, без да влизаме в темата за детерминизъм, за да, за да упростим просто да. цялото. Много открития са случайни, на какво? Абсолютно, да. Не, идеята ми е, че а, добрият учен, в крайна сметка, той няма как да е изцяло. Няма приравнен. как да е детектив към идеалния, идеалния процес. Няма как, защото просто той е човек. Да. И, и като е човек, нали, то винаги има някакъв процент от... А... И рационалност. И, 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 и рационалност, и липса на продуктивност, и липса на адекватност. Нали, смисъл, а, няма човек, който като го бутнеш веднага и да, и да можеш да е перфектно продуктивен в това нещо, което прави. Просто не сме, не сме такива същества. И не знам дали е възможно да има такива. И има. В художествената литература точно това е детектива. Детективския роман, това е съвършеното mm -hmm. рацио. Също, това е, пак казвам, генерализация, но в много голяма степен е на приближение към тази идея. Mm -hmm. Детективът е освободен от подобни. Нали? Mm -hmm. Дори да ги има, те са по-скоро част от неговата ексцентричност като герой, който вкарва някакъв, а, но като детектив, той се остава абсолютно yeah. а, равен. Нали, той там е въпрос на, на сметки, така да се каже. Mm. Има счетоводство на упрени факти. Нали, точно това казва, че света, нали, нирваната на отпускането, тук има задвестници, нищо друго, освен манекени. Нали, това са остатъци от индивиди. Той, както самият той... А, е Просто един метод, който се прилага. Персонифициран, окей, защото няма как да го изиграе герой, пасе пак, не. Трябва да е въплатен, но това не означава, че реално е въплатен. Uh -huh. И оттам нататък той прилага метода по отношение на празни индивиди. Има много интересни, много хубави, така натиква в нищото, нали, привидни индивиди. Нали, ето, Деиндивидуализиране чрез инкогнито се преследват определени цели и така нататък. Да не влизам, те, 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 терминологията е много любопитна при кракава, uh -huh. но основната идея нали, и критика към детективски роман, е де точно това обезличаване а. на детектива като символ на науката. И аз съм а. сигурен, че тук има едно желание да се защити реалната наука, която е човешка наука. .е. Рациото не трябва да бъде Ампутирано и предложено под, хората, под формата на художествен текст като детективски роман, в който нали, няма хора. Mm -hmm. нали, човек е единствено слугата, който yeah. обикновено е елементарно от съм. Толкова ли си тъпа. Нали, yeah, yeah. а... То е очевидно, ле? Да те хората са го написали. Е очевидно, да. Така че а, а, реално това, което ти казваш, според мен, крак Алър напълно го споделя, че няма дори такава наука, не просто такъв свят. Чи такава наука няма. Да. той .е. детективския роман създава едно, една карикатура на, на рациото, но, но, е чиста карикатура. Точно защото е чиста карикатурата, т.е. има какво да каже тя. Ти беше гледал True Detective, истински детектив. А, те са четири е. сезона, да. И те всеки mm. сезон са различни. Ще първи е първият много хубав, между другото, с Мати Маккалнахи. Феноменален, ако yeah. не си го гледал, много ще mm. хареса. Обаче, е сега наскоро излезе четвъртия така? сезон. И нали, то, всеки сериал, който има повече от един сезон, да. Нали, да, е, да. това за мен не прави изключение, но там конкретно има един детектив, една дама, която мисля, че е Джоди Фостър. Джоди Фостър, която вече, примерно, не знам на колко е, примерно, 50, 60, може би казвам и глупо, само смисъл, нека към 60 не трябва да е. Джоди Фостър от Контакт. Mm -hmm, да, да. А, и тя, тя е детектив, който е такъв, нали, Голяма класика, нали? много серт, много, много строга, нали? обаче има много лични проблеми, нали? цялото нещо, цялото такова, обаче едно от нещата, които много ми хареса в, в подхода при нея, защото нали, тя пак е такова, не нали? Смисъл, много отдадена по цял ден, стои я, така с теб, като листовете, нали? ги е наредила а -а -а. в къщи, и постоянно конци. мисли по неща и така. Обаче едно от а, яките неща там беше, а, за да, за да разгадае нещо, тя трябва да зададе правилния въпрос. Съответно, за да може да навигира към... Да. И съответно, винаги като си говорят, те, те не достигат до някакви феноменални му заключения, но всеки път, като зададат правилния въпрос в някаква ситуация, по-скоро се приближават повече към нещо, което им дава повече информация. И това, между другото, е, е, с това вече съм съгласен като подход. В смисъл, да. това, това вече изглежда по-правилно. Разбираш, в смисъл, ти да задавайки правилния въпрос, да разкриваш нещо повече от реалността. Е, това беше много, яко. Много Всичко останало mm. в срм може да си го спестите, но това беше много красиво yeah. и много хубаво направено и по-скоро това е хубав пример за а, въплатен а, детектив, нали? там нямаше, нямаше магии, нямаше mm. някакви неща. Всичко da. беше доста, доста бейсик. И точно така. Между другото това го има, решението е в питането се казва, няма такъв принцип. Решението mm. е в питането, Тоест .е. не е нужно нали, да, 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 да задаваш отговори, mm. ами наистина да питаш. Да си отворен към фактите. И въпреки това, ако най-накрая фактите са подредили твърде добре, най-вероятно те са били преподредени. Тоест, нали, това е тъпото на детективския роман. Разбираш Тоест, имаш винаги едно обяснение за всичко. Mm -hmm. Нямаш творен край, всичко и заживели щастливо накрая. Фактите. Фактите. Нали, защото всичко е подредено от рацато. Рациото mm -hmm. е минало, усеменил е със своя разум. Фактите, всякакви остатъци yeah. са били премахнати като нали, сенки и някакви други разпознавания от болни мозъци, и всичко е останало просто и деиндивидуализирано. Това е проблема на крака защото науката, макар и е да заявява този е стремеж, тя би изглеждала абсурдно, ако го постигне. Yeah. Така би изглеждал в света ни. Yeah. Като един детективски роман. Ма, не, кой иска да живее no, в детективски, no, в детективски no, роман. Аз какво да живея. Като човек, който нали, стои фуето, между другото, е един от примерите, които той дава като пространства, които са детективски, нали, знаеш, всичко се случва в уета на хотели. Mm. Нали, говорим за класически несна детективски, макар че а, и Шерл Ком последно имаше много сцени, на които последния вариант на този филм. А, имаше много сцени, които са в фоета. Нали? Това е едно нищо пространство. Никакво. Кой живее в фоета? Криминално пространство, да. Бе? и хотела дори. А, а хотела, <кък> ми, аз не мога да се представя детективски роман, в който някаква част от действието не се развива в хотел. Да, <кък> нали? А, така че, нали, е басейни също са много популярни, не знам, Мария. Вече викаш има и нови. Да. Но да, това са пространства, които са бездомни. Нали, те са незначащи, да. те са деонтологизирани. Mm. Нали, те са просто сцена, на която просто се подрежат някакви хора, за да се изпеят нали, фактите И да. и оттам нататък един виш разум да реши нещата. От да. Нали, това е проблема. Тоест, дори да, да има, като не говорим за метологизацията ти казваш, това е хубав, готин детективски роман, връщаме се точно към това, което Крак Ауър обсъжда. Нали. Не тази част, която има митологизиране на логоса, и превръщане на детектива в някакъв извънреден, такъв интуитивен ум. Не ред. Да. И това е най интересно че върху което акцентира, това е легалното, че пак казвам, наистина: детектива се свързва с той не е престъпник. Макар да може да се позволи да излезе от закона, той се свързва с легалното. Наистина, той разчита, тази използва тама, разгадава. Тоест, престъплението не е нещо лошо за него, това е предизвикателство, езика е В смисъл, за него това е загадка, днеска имам пъзел. Това е игра, да. Това, да това, идеал, че някой умрял, това е хубаво, това означава просто един въпрос, нали, който аз сега mm -hmm. трябва да реша. Там между другото, Шерол Холмс, особено той последния ам, с Бенедикт Къмбърбач, всъщност там цялото, ам, целият му образ да, е направен като този който живее за загадката, живее за ловва, така казва, е. да. и живее съответно за за цялата игра на това нещо. И, и той бил предизвикан на съответните извършители и прочее, за да може да го разгадае. И рано той, той е такъв пристрастен към това нещо. Да? към този лов, към, към този проблем. Той друго, нищо друго не може да прави. М -м -м. Не случайно няма семейство, на нали, никакъв да. в момента в който е, ние не може да направи. Ай... Да, но няма и за какво да ги прави. Те не са част от загадката, разбираш ли? Освен на нали, не са част, но тогава означава, че отново са подхвърлени като yeah. факт нали, в рамките на романа, нали, за да може той оттам да излече това, което му е полезно. Тоест има пълна ефективност на факта, разбираш ли? Yeah. Какъв е смисъл да описвам, примерно, дърво, около което той е минал, ако той няма да излече някаква информация? Или да осмисли нещо, че всъщност Да. е като дърво. А, да. Да, и няма не никаква... нали, Това решава. този художествен текст от неговата художественост. Той става mm. изцяло полуфабрикат нали, на разума, който вече е проникнал да, до края да. на произведението и, и се връща обратно просто да събере това, което напускало на различни места. Това е всъщност този момент, в който а това е било, кракава ретакува, това е било голямо мода да четеш. И то още е детективски. Mm. Това е малко като любовните романи. Нали, първо са били любовните по-скоро, като е дошъл романа, после има и други, да аз изобщо не съм не, не бих казал, че съм наясно историята на романа, но, но със сигурност детективския роман е нещо по-късно, отколкото любовния роман. И той mm. е дошъл именно, защото любовният е някакси по-обратно. Нали, точно емоция. Ама някакви чувства, ама някакви всякакви субективности. Не, тара. Еми, от директивския роман е обратното. Нали, той е отговора на това. Нали, чакайте, света не е само тук фусти. Той е факти. Двете фъта. Фусти и факти. Това е истината. Така че има някакво противоречие, имало е някакъв хайп. Нали? И все още има, според мен, много хора, но според мен е намалява като че ли това. Повече сме обсебени от властина на пръстените, отколкото властина на фактите. Ние, между относително скоро бяхме по-обсебени от супергерои. И реално за мен те са по-скоро някакво продължение на, на, тия свърхсили, които са ти детективите. Нали? си те, според мен някакъв първообраз, на първораздаване, което след това да. е... първораздаване. Нали, то, мутирало е в не нали, такива свръхченгета. Нали, в смисъл, съответно, ти си супермен, ти можеш да правиш всичко и също си свръхинтелигентен, ага. естествено. Нали. Супермен. И, и да, или Батман, нали? То Батман да, е детектив да. всъщност. А, просто нали, там вече е надградено не само с психическото, а и с физическото, защото е по-интересно. Нали? там как бие чамари, нали? През стени, през неща и Обаче ще го разгадая там какво се случва точно там. Жокера ще случи, нали? Има цялата навигация, гонене, нали? А, не знам, аз поне така се го интерпретирам да. като, като. Като, някакво. Ми да, и в, и в интереса на публиката, нали? В смисъл, това вече е много по. Хиперстимулираш, много по-интересно, защото пък има и другите неща, които ти адресират. Да, да, има ремитологизация, според мен е много сериозна. Хората се отдръпват от рационалното, колкото и да си мислиш в твоя балон, че хората са рационални, може би, или в моя, да не знам. Не знам. Но реално има много. Защо които... си мислиш, че си мисля за това нещо? <laughs> Защото не общуваш сигурно с хора, ти които си е мислят. Аз си мисля, че ти твърдиш, си... че. Да, аз... добре. Да. А, има, виж, каква сериозна рефлексия, но. А, да, има, има много голяма жажда. Такава. Тя не е антирационална, в смисъл никой няма нищо против рацио, рациото, но просто не е герой. Не, не е нещо, mm. на което, как да кажем, разчитам. И, mm. Много повече хората като чели нали, или по-склони. Ами, не знам, всъщност това е нали, много спекулативно казано и сигурно 10 пъти е невярно, но а, със сигурност, ако направиш филм, който е класически детективски роман, най-вероятно няма да има сигурност. Така предполагам, че няма да е достатъчно това, което uh -huh. ти каза. Вече а, нали, това, което Ауер е казал като диагноза, защото uh -huh. е малко диагностицирано, нали, казва какъв му е проблема на детективски роман, е прочетено доста хора. Uh -huh. нали, независимо дали си чели точно Ауер, но са разбрали, че има нещо щупено в а, тая чиста рационалност. Нали? А, и не е достатъчно. Нали? Няма, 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 никакъв вкус това. Нали? А, защо? А защо не е достатъчно? Защото аз, аз, това прямо едно от тия неща, които по-скоро не разбирам. Е, нали, са и като казваш, нали, много хора нали, не, биха, не, биха, препознали не рационалността като, като, нещо, което пък е тяхното нещо. А аз си говоря с такива хора всеки ден. В смисъл, те са ми или колеги, или приятели и така нататък. Има да хора, които наистина не са трогнати от рационално, критично, логическо мислене. Мисля, просто не са. И то как е да те трогне да конеш? Ами не знам аз, защото пемо, мен това пък... А... На, на мен Шак това да ми е интересно. Трогне. Е, може да е интересно, да те трогне. Ами да, защото да, да, аз потрогне казвам, че нали, може да предизвиква някаква емоция, която да е такъв. Това е доста интересно. Не нали, смисъл, и светло да, да евокира някаква емоция. Нали, не е само нали, интересното не стои, това е много интересно. Това очевидно, тръгва нещо, не е смисъл, нещо се случва. Да. Та, а, нали, не, не, не знам, защото трябва за да е интересно нещо, да, да кажем и има някъде дядо Боже, или съответно наредени са нещо планетите, или съответно аз го сънувах и се случи, буквално върх такъв разговор при един час. Нали? Защо трябва да има този мистицизъм? Тот... И... Неща са толкова сложни, като този мистицизъм чак не е нужен, мисъл, То е... Ние, ние, си го имаме това. То, то си е в света вече, без да го правим по-сложен. И е също толкова интересно, също толкова цветно и, и чаровно, и, съответно, да, тази да сложност, която ние си добавяме, просто просто, а, а, наистина добавя тази митологизация, която просто нека си апелира на някакви наши, не искам да казвам, базови нужди, но явно апелира на някакви наши интереси, които са не си преопределени от нещо, а, нали, от, от култура, от нали, някаква биологична история и така нататък. Явно си го искаме това нещо. Искаме да е мистично, <съпи> да е неясно. Еми, ние сме нали единствените, може би, същества, които са толкова често и системно недоволни от това, което имат. Тоест hmm. .е. от фактите, с които разполагаме. Винаги над град. Търси винаги там отвъд територия на, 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 на фактите, в която нали, може да имаме потвърждение на нашата субективност. Тоест, .е. това, което Ръсил прочетохме, за тази въпросната субективна сигурност, тя да може да е и субективна несигурност, по-скоро субективността е важна, Ние ние създаваме непрекъснато светове. Нали? И, и реално това ни прави, това прави хора. И, и художествената литература, един роман, да речем, е точно такова нещо. Затова uh, Крак Ауър атакува е детективския роман, защото той е вътрешно противоречив. Ние искаме да създадем богат свят, онтологически изпълнен с нашата субективност, а всъщност намираме само някакви подредени факти, предварително, очевидно, <съпо> по конец. Докато ние имаме така нужда, наистина да, да създадем собствен свят, светообразуване, <съпо> не просто намиране, не просто откриване. Аз искам да открия Америка, не да открия Някакъв континент. И когато тръгвам да откривам нещо, аз искам да открия точно нещо. И като я откривам, наричам хората индиан, защото смятам, че е Индия. Да нали, mm. речем, ако искам да открия, нали, не Америка, нали, искам Индия да открия всъщност. И искам да открия нещо. Тоест, аз предварително разказвам а, някаква история за това, което откривам в последствие. И това много често се случва. И с учените. ние така работим, според мен, нали, те не знаят какво точно ще открият, предполагат, което означава, че пишат някакви наративи. Нали, черната дупка е една метафора. Каква е тази дупка? Що е черно, това е големия взрив, пък Биг бенг, на английски. Е, то... някаква номенклатура. Не, не, не това, това е метафора чиста. Даже не, не, можеш да кажеш нещо Биг бенг. Това е това? Бе? Това сериозно ли е като понятие? Обаче, нали, това е основата на цялата физика. И да. някакси на, на целия свят, айде, на цялата е, не може? Това е странно твърдение. Ами, защото е художествен а, термин това. Е, но то е смисъл. Не сериозно изглежда. Тоест, за да, за да изглежда сериозно, трябва ще има просто само формално наименование. Изглежда Ако се използва да някакъв специален символ, който да индикира и да не е произносим. Нали, изглежда сал... литературно просто. Атом, примерно, е нещо. Кое... Дои атома, между другото, също е литературен. Е Да, да има смисъл, то, ние боравим с език. А езика по дефиниция, нали, все пак да. има някаква но, но са е измислили в него. Биг Бен, не са търсили... Дебе, те звучи детински просто, несериозно. не ти ли звучи на те? Ами, на мен също и това ме чера, защото очевидно Бе. се прави от, а, от хора, които, които са били ангажирани с това нещо, пак по този. Ето, ако им правим някаква препратка нали, към детектива, нали, към тази игра с това нещо, което те правят. Нали. Те, те са... Тех ми било интересно, те са горели да го да, да осъзнаят нали, даденото нещо или да го открият и така нататък. И, съответно, с такива... Нали, как да наречем, всъщност, това е много, много голям взрив, където това, даже не знаем точно какво е било. We'll call it the big bang. Нали, bang съответно... Нали това звукоподражание, което Ами не, защото би, просто... е бил е е банк. Така е, смисъл, така Така е, Да, смисъл защо? защо, защо катапулта е катапулта. Миш, защото някой по някое време е бил такъв, вау, а гестица, факен катапулта. Нали? Смисъл, от, от някъде, на някой му е дошло това нещо. Еми... И според мен, повече номенклатури ти е тръгват по този начин. Нали? На, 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 някой от някъде му е тръгнал. И когато е тръгнал от това специално, са имали достатъчно, как да кажа, рефлективна опитност, за да могат да, да измислят. Тоест, това не е било несъзнателен избор. Нали, и най-малкото това, че се е наложило това понятие в науката, нали, смисъл, да го използват нали, като научно понятие, а то е звукоподражателно буквално, все едно да казвам да я знам, на, на, на силата пляс. Mm -hmm. нали, силата по скоростта или нещо пляс по дръс е нали, равно на гъс. Извинение. Нали, смисъл, това, това очевидно е как да кажа, не просто игра с понятието, игра с езика, игра с сериозността. Тоест има някаква Uh, някаква литература, някаква човешкост, Аз това го разбирам. Добре, приемам, ако, ако, говорим за... Защото влязоха малко по кейфиски. Да. Добре, приемам, ще метна някакво неща, да вие кое според тебе е окей, кое не окей. е окей. Тук пеймо, стана субективно. Пеймо, кварки и глуони. Това е окей ли? Ми... Глуони. Не го разбирам, така че не бих могъл да кажа. Нали? Как звучи, звучи... Защото глуони, те са, те, те са глулони, защото е сходно на лепило. Глу, съответно, ага, те са това ага. нещо, което са силовите. А... Ими, това има е логика. Това е по-скоро рацио. Тоест, това е по-скоро окей. Okay. Да, не, да, да, да. Добре, окей. Okay. Примерно, а, латинско наименование е, сега гледахме нали, една риба със теб, нали, там така. white grouper е нормалното и има и съответно на латински е нещо непроизносимо. Да. Това, това, ако наричаме неща с непроизносими латински имена, при да не е черна дупка. Точно. Поне по така. Да, и, а да там еди какво си шварц нещо си, примерно не знам как да. би се произнесло там на, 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 на латински. Нали. А, говоря общо, Тоест тогава би било окей. Okay. Стига да, да звучи прекалено абстрактно. Да не, не има известна дистанция ага. от сетивността. Защото бенк, нали, пляс, да чае нещо, нещо. Означава, че аз го чух това нещо. Или черна mm -hmm. дубка. Също, а, очевидно, това е комерциално заглавие. Нали, това е поп. Mm -hmm. нали, това е идеята да продаде. Mm -hmm. нали, черната дубка най-вероятно трябва, да, нали, трябва да. Как да кажа? Рациото не е интересно. То е интересно в. Скучноватия е начинът, по който нарежда фактите си. Ако почнем да говорим с метафоре, нали, това е метологизация. Каква е тази черна дупка? Защо не е синя? Нали, има ли бели петна черната дупка? Има ли далтонисти? Дъл, нали, или пък далматинци? Дупки, които са далматинци. Нали, става интересно, нали, но това вече това не е рацио. Това са аналогии, това е литература uh -huh. в някакъв степен. Обаче тук има три неща, да. които пък... Уу, а, подреди, етараци. Аз бих ти, <сък> бих ти <сък> адресирал. Знаеш, първо, не отзад напред, най маловажното важното, може би, е това, което ти казваш, е, че той е някакъв наратив, той е литература и той то е нещо, което го прави интересно за комуникация. Принципно, това е едно от тия неща, които а, позволява науката все пак да е една идея по-близко до хората. Да, неразбираема. В смисъл, тя може да не е разбираема в нейното естество, но все пак да изглежда като нещо, което е а, близко до, до, до хората. Защото ако си говорим само за кварки и голони, нещата мамата си трака, просто това според мен помага. Не, не съм сигурен, че руши. Сега, това, което руши на нали, второто, е по-скоро, че някои от тези примери нямат нищо общо с, а, с естеството на самия феномен. Е примерно а, тъмна материя, тъмна енергия. Ми, смисъл, това нито има идея в момента, какво е тъмна материя и тъмна енергия. Те са просто някакви такива нали, хубавата българска дума, плейсхолдер имена. Да, Те са просто, просто сложи там. Зали се място. Да, защото нали, не знаеме какво е, и просто се сложи Като това нещо. Дой. И това според мен е върши нали, отрицателна работа. В смисъл, ето тези примерно заглавия. Много често пък, когато се създават използва по медиите, създават не само нагласа, но създават грешно, грешно впечатление. Е Първо, че знаем това. Първо, че мислиме, че това е енергия или че не. това е материя. Но ние не знаем нито едно от двете. А ние ги ползваме тия много конкретни думи, не. които принципно... Ето, това просто... И съответно, един физик, като почне да говори за тези неща, първото нещо, което трябва каже... Са, ние не знаеме дали това е енергия, не знаем дали това е материя. Тук има едни модели, едни неща, ама всъщност не знаеме дали това не е свързано с начина по който мериме. Та, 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 та И той докато, обез... mm. докато, излезе от целият наратив, който е изграден mm. за това нещо, yeah, си е бала дроба, нали? Смисъл, много е кофти. И последното нещо, а според мен обаче, ако отиваме в тази посока, където нещата са прекалено абстрактни, при биологията, нещата по някакъв начин през номенклатурата, която ти е на различни видове и така нататък, нещата са толкова извънземни и, и отделени от реалността, че мен това няма как да, няма как да го препозная като нещо, което а, нещо което има някаква обяснителна сила. Разбираш, мисля, ти ако искаш да го разбереш, супер, не, пел, може да прочетеш, да видиш някаква етимология и така нататък, но никой няма да прави това нещо. Това е безумно. Тоест, има някаква среда, където не е нещо, което те подлъгва с нещо, което ти заявява в това нещо, нали, в даденото име, нали, тъмна енергия, не е а, някакъв bullshit, а, и, и съответно просто да е бъзвърт, обаче все пак е много заинтересова хората а, и да е нещо, което все пак е информативно за самия феномен. Защото има доста такива, които са всъщност наистина описателни и качествени. Нали, ентропия, прямо, е, е такова нещо. Много подходяща дума. Мисля, да, да. да, Има доста такива, които е не, не положено усилие, и няка може да се найде по-бейсик, нали, може да не, да не са толкова обезпечени от латински и така нататък, защото всичко като е на латински рацио нали, ще е много яко. А, но, но пак ще носи някаква обяснителна сила и ще е качествено и нали, за хората. Mm -hmm. и, и не съм съгласен с тебе, че нали, не, трябва да е изцяло митологизирано. <сък> не, не, не аз да съм пък съгласен с теб. Което какво значи, че ти няма как да не си съгласен с мене? <laughs> това, което исках да кажа, и всъщност, използвайки, разбира се, текста на Кракауър, е, че рациото не е достатъчно само по себе си. Mm. И това се показва от тези думички. Mm. Това, което ти каза и нали, тази полезност на, на литературата, uh -huh. нали, показва, че рациото не може да оцелее само по себе си. Ако черната дупка е 3, 4, 7, Нали, то става, както ти кажа, не, комуника... невъзможно не, не, не за комуникация. И неудобно. Ама и не просто неудобно. В смисъл, сега, кой си казва номера, нали, като казва, вместо да ти казвам името, да ти кажа номера на телефона? Не, в смисъл, да, бе, неудобно, това е най-точно, -то, е обаче нали, няма стане разговор. Mm -hmm. И от тази гледна точка това показва, че рациото, пак детектива, така както е представен в тези класически детективски романи, е точно такъв човек, който не се нуждае от нищо друго, разбираш, само от разума. Всичко mm -hmm. останало е просто... Неща, през които минава, и никой не забелязва. Те са просто някакви пиксели. Той има достъп до кода на Вселената, yeah. едва ли смисъл е. той е вижда нещата в неговата база, базисна форма, която не е език. Да, не му трябва, да изисти, той ги вижда. <coughs> да, да. Е и после да. само посочва. Да. Да. А, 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 нали, това очевидно не е начинът, по който работи човешката наука или нове, науката, в която са ангажирани mm -hmm. хора. Нали. Тя работи mm -hmm. с понятия като Биг Бенг, черни дубки и проче. Нали. Нали, опитват се да вкарат някаква отвъдност, защото това е точно това. Не е достатъчен самия факт, разбираш. Mm. Като кажеш, наистина, това може да доведе до негативни резултати. Нали, когато наречеш погрешно нещо, което все още не разбираш, така нататък. Но ти търсиш тази отвъдност през думата, през метафората. Mm. Нали, ти търсиш нещо повече от това, от този феномен. Mm. Нали, защото черна дубка е нещо, което създава въображение. Той, той е тригър, нали, той отключва едни нали, процеси на, на мислене. Какво прави е, черна дубка? Нали, хоризонт на събитията. Вау, това е супер интересно нали? В смисъл, какви, какви събития па има hmm. там? Па какъв хоризонт? Ама пием, хоризонт на събитията е много добър, много хубав пример. Това е много точно, много, no, добре, много, хоризонт. много добре е дефинирано no. е обаче това. Хоризонт ага, на събитията е много, но, за разлика от черен дуб. Но е много литературно също. Uh, и, и създава въображение. Да. Дага на черната дупка при нещо като дъга. Няма такова понятие, но си измислям. Тоест, може, да, може да, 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 да разкажеш с две думи 15 различни истории. Тоест, това не е еднозначно. разбираш, по който mm. го мисля. Те са го дефинирали, зад него стои нещо yeah. точно определено, но реално думичката отваря много повече. Има много повече препратки извън себе си. И, и отваря също и вратичката за много ненаучност. Е, Защото в момента, в да, който е. го направиш нали, една идея по-достъпно за нали, някаква литературност, нали, ще излязат N на брой лаладжи, които са нали, такова, нали, квантовата нали, mm, черна да. дупка в душите ни. Нали, си такъв, чакай! <laughs> <laughs> чакай! <laughs> какво става? А, да. Квантови заболявания. Да. Квантови Списалто, това е риска, а, нали, че Една номенклатура, като, като е направена една идея по-достъпно, мисля, е много лесно да се ползва от специалисти и шаралтани. да. От да. специалисти и мене. Нали. А, а, искам да а, но, но а, ако се върнем към детективския роман, всъщност това е една а, клиширана идеализация на рационалното, което според мен е новото рационално, така да кажем, а един, не старото детективско, всъщност е преодоляло. Нали? И това се лечи и в те думички, които използва, макар, че той се опитва да фендомизира, нали, м. да създаде а, такива последователи, които мен наистина не ме притеснява, Това е проблем. М. Ако науката се, се опитва да се хареса на някой, детектива не се харесва на никой. М. Той работи за себе си. Той е, така да се каже, маргинал, не го интересува какво mm. мисли за него, той вони, изглежда нелепо, държи се по абсолютно неадекватен mm. начин по някого и така, не го интересува света. Той е малко mm. циник, ли, ако мога да кажа така, киник, даже. А, но а, той търси истината, това не го интересува, това наистина го доближава според мен до кинист, до кинизма, по-различно, защото там е провокация, докато тук е разчет, той чете реалността. Mm -hmm. факти. Той ги чете просто. Не, ги, не, се занимава ги при някого, призивка mm -hmm. ги те с толкова елементарни нещата, че е очевидно, mm -hmm. а, и в този смисъл, а, когато науката, тя се отдалечава от това рационно роман. Тя се, когато науката се опитва да се хареса. Mm -hmm. това, е, това има известен риз в него. Така трябва да бъде, защото науката нали, все пак нали, трябва да може да бъде разбираема, а не да е някаква. Е част от публичното. Да. е, трябва да е интересно на обществото. Да, но това е нощ с две острията и винаги така, трябва не. да е ясно, че нали не има наука, която трябва да ни нали, пука, нали като детектива mm. и тогава тя е самодостатъчна, но пък тя е безинтересна и кракавър веднага атакува, нали. И ето между другото, едно сравнение mm. тук ще помогне според мен е последният стат, макар че има е още 20 13, но, но последен ни приключвам за, за нямам адженда, нали, за себе си. Агентурник. А, агентурник съм, да. А, лекаря и детектива. Много да. интересно сравнение. Защо? Yeah. А защото има едно още да вкарам още едно понятие. Освен мито и логос, нали, има и патос. Аристотел още. Нали. Но патос е нещото, което според мен дават и метафорите и изобщо това, това, което ти казваш. Нали, трябва ми е интересно за да имам някакъв патос. Някаква, някаква ангажираност към науката, за да мога да почна нали, да, да, развивам логоса в себе си. Тоест, нали, .е. логоса няма, няма двигател в себе си. Много То е просто някаква сметка. Ма защо да я правя? Нали, защо? Не hmm. трябва някакъв патос, нещо, което да ме движи. Ни, кое кара детектива да, да, прави това, което той прави? И какво прави лекаря и кое го кара да го прави? Hmm. Ни, това разграничение е крак следва тук на едно място и казва, виж сега, каква е разликата и защо пред лекаря има такъв патос, пък при детектива като че няма патос. И затова той hmm. не се интересува от мнението на другите. Ни, няма драма, има загадка. Ни, какво казва? Докато при лекаря нещата са винаги драматични. Някакси. Някак си. Но пак може да има загадка. Има, точно така. Там диагностика. Е, точно така. Той наблюдава и прави изводи. Тук те боли, куцаш един крак, но не казва, ти си престъпник, а ти си болен, казва. Uh -huh. Сега ще излекуваме, няма е страшно. Така че имаме примери за двете масета, ще го изговорим. Да да, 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 да. да, Има, но, но лекаря в чистата си форма, без да е детектив, нали, uh -huh. изследва нещо, което не е за него. Ето, точно това е разликата. вижте сега. Лекарят, който поставя диагноза, също разплита възложената му тайна, тръгвайки от индикации, при това с средствата на интелекта пред който привидно и рационалната интуиция само подготвя пъти и по този начин дейността му става сравнива с другата, която от криминалните улики разкрива престъпника. Но именно заради съвпадението в методите на заключението изпъква още по-ярко смисълът, в който детективът го прилага. Защото за разлика от лекаря, той няма намерение да лекува, а за него болестта на обществен... общественото тяло е само повод за дедукция. Mm. Няма патос. Повод за дедукция. Той прави дедукция. Оттука, така, mm. При лекаря, и продължавам с последното изречение, изследването достига до практически край и затова се влива в резултата. При детектива разследването протича в собствен интерес и затова позволява на резултата да изтече от самото него. Mm. Тоест, той няма никакво продължение. В момент в който реша тази загадка, аз няма какво да правя в този свят. Трябва да се намеря mm. друга загадка. Друг случай mm. трябва да поема. Трябва. Той не може да живее. Детектива без пациент, така да се каже в кавички, защото това mm, не е пациент. Mm, Тук, лекарът mm. лекар, е живее за пациент си. Той може да оздраве. Той продължава да бъде лекар, дори да няма болни хора mm -hmm, в него, разбираш. Mm -hmm. а, така че в този смисъл, а, наистина, а, той е механизъм, този автоматизъм в някаква степен на решаването на загадките, на тайните, които детектива прави. Го лишава от а, патос. Той винаги има на среща си просто някаква загадка. Mm -hmm. Свърши ли, реши ли всичко приключва, света mm -hmm. се затваря. Той не остава нищо изчерпано, mm, докато при колегарен mm, не е така. Той нали? губи Доби... даже идентичност на него. Ами да, какъв е този детектив, ако няма престъпление, които в момента ме разсъждавате? Нали? Mm. Мисли, нали? Със сигурност ще успее. Детектив, следовател. Да, между другото, а... в юридическата така, номенклатура на професиите няма. Детектив е а... по-скоро е следовател, наистина. Mm. Разследваш полицай. Mm. Нали, но сега има частни детективи, честно казвам, не съм си направил труда uh -huh. и това е пропуск, може би сега това е въпрос като ме задаваш, дали има регулация на частни детективи, България, нещо подобно, нали, защото знаеш, че някои хора се да. пускат да видят какво правят жените им или пък децата им да ги разследват. Това е много интересно, че го, че го споменаваш преди 2-3 седмици бях в Лондон Една uh -huh. а, а, моя приятелка а, Дебора Хайт. Uh, който е била, съответно, лектор на РАЦИО при години uh, тя беше на едно откриване където тя беше uh, съводещ на едно откриване на книги, където беше за жени частни детективи Аха! и то жени частни детективи от uh, uh, края на 19-ти началото на 20-ти век в uh, Лондон Супер интересно. И там точно това изследваха как нали, жените са първоначалните. Очевидно, мъжете могат само да правят тия неща и съответно жените няма как нали? това, да, цялото Рация. Това, да А Обаче се оказва, че всъщност жените са много добри в серии неща. Нали? Те може да бъдат, импу... бъдат имплантирани на места, което още не е имало някаква регулация. Тоест .е. пьомо те могат да отидат и да станат прислужнички в дома на някой, за да вият дали съответно жената, която нали, ти си тръгнал и така нататък, не, не изнаверява съседи по си. Това е основната класика. Mm -hmm. И беше супер любопитно, защото се оказа, че едни от най-добрите нали, частни детективи са били жени по това време. Даже ръководителят там на Международната а, агенция за частни детективи, там как се нарича там, някаква организация, Браншова, е била жена там от 70 година, там певно, 20 20-косър години. Супер интересна книга. Да. А, те, да, цяла книга е. Супер интересно, да. Мисля, ние бяхме на, на, презентацията, но беше много, много интересни фактоиди. Еми, да, да. реално рациото и разума е мъжка територия. Хм. Колко детективи си видял в романи, говоря, жени, аз не мога да си. Дори и филми. Окей, тази книга може би ще даде примери, uh -huh. но, но, в художествената литература. Е, буквално този филм, който ти казах преди малко, ето е True е детектив, нали? Той, там а, беше жена детектив. Точно така. Да. Е, иначе, други примери. Сещаш ли се? Да, това наистина е доста да, специфичен но, но беше много любопитно, тъй като, ли, като а, да, там имаш някакъв елемент на, на, на неочакваното. Не в смисъл, жени детективи пилно са били много добри в това да а, предоставят нали, а, такива документи за призовки, а, е такива serving papers, не знам как се води на, на да, български. Съобщими, да. да. тъй като нали, те Судим. са по-малко, нали, по, не изглеждат толкова вероятно да са хората, които, нали, от които трябва да е, се пазиш. Да. тук е по-скоро дефекта е на подценяване. Абсолютно, та да, тъжих да, е. сексизъм, да, да. Обаче е много интересно, защото не съм се замислил за нещо подобно. Беше много, много, е, това лиха. е използване. Да, най-вероятно за цялата тая женска суматоха и, и сценировка, стои някакъв мъжки разум, все пак, може би. Не, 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 смисъл, напротив, това си е... Няма го абсолютното мъжко начало. А, да, сега ще да. кажа на Парк, как кажеш, книгата. Да, книгата, да. защото. Да. Така. Защото жената детектив в някаква степен нали, през прочета на кракаура би изглеждал нали, вътрешно противоречива нали, някакъв хибрид такъв. Защото жената нали, винаги така, е свързана с митоса по-скоро с емоцията, докато разум е мъжка. Мъжка черта. И в този смисъл това е някаква провокация. Реално. Това е. М лека митологизация, на нали, да, да много се. Значи каза се книгата, тъй като знаеме как процедираме с бележките след подкастите. Няма да ги дадеш, да. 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 Каза се The Secret History of Female Sleuths, което е детективи на, да. на английски. А, и тя е на само секунда, ще го забравя после. Добре. чакай. Е, на Кейтлин Дейвис. Съказа, тя има даже две книги, които са за женски детективи. Частни. Викториански, викториански дами детективи, според мен е феноменално. Едно от, едно от нещата, което съм запомнил и, и, това беше също много любопитно, най-често нещо, което е трябвало да правят също тогава, е да се преобличат като мъже. Кои? Мужините, да, за да могат да се за да могат, за да могат да изпълняват част от нещата, защото mm. има ограничения. Някои места не може да си жена. Просто няма вой, като, като като вие жена, какво става. Mm. Нали, от тук говорим 1010 10, нали, смисъл, Това е странна работа. Ама така е било и при юристите. Нали. Много професии. Нали. На практика всички професии в един момент са били нали, мъжки. Доминиране, ако искаш няма. да бъдеш част от тая професия, трябва да се дегизираш. Венецианския търговец, който коментирахме, mm. не случайно жената порция се преоблича като мъж. Mm -hmm. за да може да бъде нали, консултант на доза да. нали, при съдебния процес иницииран. Нали, да. а, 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 така че а, нормално е нали, достъпа до разума да минава през определен пол. И, и това продължава да бъде факт, между другото. Аз продължавам да твърдя, че нали, ако направят филм с жена детектив, той няма да е толкова успешен, колкото най-вероятно. Той няма да отговоря на някакви такива базисни очаквания, колкото и наистина тъжно mm -hmm. да е това. Не бих казал, че се радвам от ефект. Но нали, разума е мъжка територия. жените в науката, между другото, има много голям. Имаше жените в философията, една философска вечер, която беше в България направена, имаше много голям председание. Нали, това сега добре ли е да говорим за жените в науката или философията и така нататък, да. да, да, като някакво изключение? В смисъл. То е факт, че го има. да. да. Фак, факт, че говорим за жените в... Все yeah. едно са нещо различно. Mm -hmm. там, там науката, жените какво правят? Я да не, да не. Аз много съм се чувал, може за, за доста на неща. Не нали. мисля, това разделението, нали да има фокус върху жените в... Не само конкретно на науката, а нали, да, да, е някаква подчертавка. Не знам наистина дали е... Дали е положително. Не знам, мисля... Ами, тук, нали, знаеш пък и жените в Вокс Нихили също не обвиняват, нали, да не, може би да не зачекваме тази тема mm. твърде много, защото нямаме жени в момента, които да кажат какво мислят по този въпрос. Но То, така. ми като нещо, което те питаме жени, да. Да. А, ние нямаме традиция да. <сък <mock> което, което, показва, нали, Щ... че и ние самите попадаме в онова, което уж критикуваме. А, така, лицемерно. А, но. Ако се върнем към детективския роман, според мен е, нали, това, което е, той ни казва за рациото, е, че рациото не може да съществува самодоволно в е, собствения си фокус, в нали, модуса, в който всичко стои в е, рамките на едно разгадаване, което е предрешено. А, и наистина, аз, когато, преди да бях Кракавър, преди прочитането му, никога не съм се мислил. Кое ме кара да гледам отначал? Защото наистина има един елемент на хипнотизиране, когато mm. четеш детективски роман. Просто всичко е толкова добре подредено, така mm. ти проблясва, има някакво просвещение, всичко ми стана ясно mm. изведнъж. Ако се върши процес, както ти беше казал, че бе, не, каква е това магия, нещо не разбрах, това не е детективски роман. Mm. Край на детективски роман всичко трябва да е осветлено. Тоест mm -hmm. няма факт, връщам се, чета на 56-та страница, 7 я ред, и всичко съвпада с общата нали, рамка, в която се случва mm, mm. 10, Нали, Това не, не може ни ред да остане неразгадан. Не може yeah. да има някакви тумори, нали, такива ирационални в yeah. а, съдържанието на, на книгата, нали, факт, който е просто е спомерат. Защо? Не може да, да види той коса, и той да няма никакво значение, което е абсурдно. Mm. Нали, в света има толкова много неща без значение. Къде изчезнаха те? Yeah, Това точно... е част от проблема да, да. да, точно така. Нали, с крайна сметка, аз сега видях толкова косън, толкова косън мога да е от 3, години на, от 3 милиарда години мога да е на мамут. Откъде го разваря, че той път точно неизвършителна. В смисъл, всичко може да е нали, и има толкова много ирелевантни неща. Това му е хубавото на света. Че света е пълен с ирелевантни факти. И, и те са толкова много нали, на много нива, че реално няма как да сглобиш реалността такава каквато е. Ти винаги взимаш подбираш някакви факти, които нареждаш по някакъв начин. Ние сме се говорили за наратива и създаваш своя реалност. Това, което ти кажеш, защо не се занимават хората с богатата фактичност на света, толкова много интересни имаш. Точно защото има толкова много, ние не сме способни да... Сега mm. в момента всичко да ми е релевантно в тази стая. стая. Mm. Това е безумно. Трябва... ти си ми е релевантно, говориш нещо, камерата, микрофона да не бягам много. Mm. Имам 5-6 неща, които са ми релевантни. Нарази, защото в момента правя подкаст. Ама аз в момента и дишам. Сърцето ми бие. Нарази... Живот и здраве, да. Да. И някакви други неща. Пия вода, което означава. Това е релевантно. Сега има ли значение за нашия разговор колко пъти съм пил чаш? Или това означава, че аз или какво си почвам да разгадавам сега. Той човек, щом пи толкова много вода, значи той е или какво си. Влизам в детективски режим. И което означава, че mm. всичко останало, той е това, което говоря, не го слушайте. Нали? В смисъл, може да така, заглуши разговора и да се фокусира на нали, погледа към водата. И отново mm. почваме история. Тоест, детектива няма как рационалното. Е една фантазия. Това, mm. е един на, на това е един фантазъм на нарациото. И за да се върнем и към думичката, която. Към окръса на нарациото. Е, точно. А, а, важни са копелетата. Виж, това, е, това е някакси на едно единствено място е споменато на копеле. Това е нелегалното. Това, което излиза, това е ирационалното, и релевантното. Mm. Това, което не мога да нагласиш, не можеш да го подредиш, изглежда а, не просто неадекватно, а ненужно. И въпреки това то седи настоява на това нещо, на своето mm -hmm. съществуване. А, и това копеле, нали, което не влиза нали, в тая рамка, според мен е това, което дава вкус на живота. Mm -hmm. И затова копелет на рацио е нещо, което се използва от самото рацио, за да стане нали, интересно. Mm -hmm. и, и, това е поп науката, поп популярната интерпретация на рациото. Нали, не случайно, какво правят, като, като направят въпросите, които задавате на, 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 на куизовете. Това са нали, точно копелет на рацио. <сължи> Вие така се държите, бе, хора? Ние, ние така се държим, а. А, нали, като. Кой сме ние? <laughs> да. Тоест, той, той е театър, така грубо казано Той е театър. Да. да, да. Той е театър, който понякога става комичен да, нали, да, и при нас да е така. Стараем се по-не трагичен, макар че ето. Да. Нали. Той е нелегален. Да. От, от, от рационална гледна точка е нелегален. Да. Нали, това е нелегален трансфер на, на внимание и на, да. на патос, който обаче е отвътре рационално. И всъщност така, ня... бърка се, Разбираш, когато а, това, това сервираш, в един момент, когато някой отири в а, университет или в някаква научна институция и когато види всъщност добре белите екички на рациото, mm -hmm. а не копелетата, да? казва, чая малко, за това ли говорихме, пълна глупост това, нали, в смисъл то е, нищо интересно. Бе. А, а, и това, как да кажа, лесно, лесният достъп нали, до, до някакви висши истини превръща а, а, популярната наука в а, една измама, една иллюзия. Uh -huh. И това е риска, който аз нали, винаги смятам. Да, но то е иллюзия. Местото няма как да не е, защото в крайна сметка то изпълнява друга функция. Нали? Смисъл, ако целта на науката нали, е. Именно да достига, смисъл, защото там ти стои някаква нали, заявка, нали, да достигне до нещо обективно, да достигне до истина за света, нали? целта на популярната наука по-скоро е да, да се заде някаква ангажираност на хората с метода и съответно с, с, с света като естетика и като, като някаква равност през естетика и през някаква ангажираност. Не, не, абсолютно, ние няма в, в едно събитие или поне си представям, че който и да прави популярна наука, не само ние, нали, би отчел и сега ще направим едно кейс стъди, което е реално кейс стъди в момента. И сега ще направим едно проучване и съответно тук ще, нали, ще стоиме и ще въртиме проветки нали, в прожение на 17 часа нали, на, на, на центрофуга. Yes. Да не С, не, ми, сол, часа, нищо няма да разберем. те са съвсем различни неща. И пиам това, което казваш, театър, то е именно театър. Mm -hmm. и спорваме, точно това трябва да остане и трябва да е много ясно, когато отиваш на него, че това е театър. И, и че това е нещо, което съответно може да ти покаже част от, част от този свят, но то няма заявка за дори образование, нали? няма заявка за а, нали, някаква перфектна достоверност, защото това не е мястото и не е времето, в което ти ще научиш. А, нещо в смисъла на ти, ти да имаш познание и ти да имаш компетенция. Това не е място, където това се случва. А какво му е целта? Ами ти да искаш да научиш и ти да искаш да Добре, имаш а тая компетенция. от тия хора, четат реална научна литература. Защото говорим mm -hmm. не за художествените интерпретации на науката. Някой написал кратка история на времето. Нали? В смисъл, извинявам се, обаче това е не е наука. В смисъл всички популярни книги, които опитват да, да обяснят на разбираем език mm -hmm. нали? физика от такова ниво, нали? са според мен, нали, който съм, аз съм никой, нали, това е ясно, но не ми позволя, uh -huh. това не ми пречи да имам абсолютни а, твърдения да <laughs> така за Защо така работи даже да. Май, да. А, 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 За мен това не е наука смисъл. А... Ама не е бе. Да. И, и, тоест, колко от хората, които присъстват на такива популярни събития, четат реална научна литература? Тоест тая цел, която ти обяви то, и това... не художествена научна Даже това. това не мисля, че е измеримостта. Защото, ами кое? Нали, то, ако ти, е ам, ти, водиш към колко в крайна сметка учени произвеждаме вследствие на тия събития, ами особено при събитията, които ние правиме, по-скоро трябва да клонят към нула. Не клонят към нула поради значи, странни причини. Друга. Да. Ма, чай са, а, това ти да имаш интерес и да искаш да, да се заробиш в нещо, това не значи, че ти ще станеш учен. И това не значи, че ти ще успееш. Мисля, това то, то е една така поредност от действия, които абсолютно не водят към този път. По-скоро ти, ако искаш да правиш популярна наука чието е резултат да са учени, ти ще отидеш в училища, ти ще отидеш съответно ще правиш фестивали, примерно Българския фестивал на науката, който е на British Council, сега вече мисля, не е на British Council. И, не, те правят практически това нещо, не, те показват експерименти, показват някакви такива прозорчета към науката, където да ето какво е да си физик, ето какво е да си химик, не, ето тук ще взривяваме нещата. Това е много интересно, не, те подлъгват Нали, в хубавия смисъл, нали, подлагат децата така, че те да се заинтересуват в това нещо, като а, нали, вместо това да станат економист, примерно. Нали, ето сега yeah. отидете, ставайте нали, там а, физици, геолози и така нататък. А, при събития, където са ти вече за някакви хора, които са на 20 и нещо, те информират а, не, по начин, по който аз си го интерпретирам, е, те информират обществото за първо, важността на тези неща, второ, за а, интереса, който се крие в а, тия теми. И съответно те позволяват а, вниманието на тия хора да се обърне не само върху неща, които са прямо баш театър, а съответно да се мине през някаква естетика, през а, някакво изкуство, нали, ако, ако в добрия случай, нали, през тези неща да се използват като нещо, което нали, да се обърне внимание на, на обективния свят. Защото тия теми иначе не са лесни за за вкарване в ежедневието в момента. разреши. ли? Мисля, каквото ви си говорим, нали, а, аз мога да направя тази година, примерно, две събития за черни дубки или за екзопланети и така нататък. Най-вероятно това ще са двете или две от трите събития в България за годината за екзопланети. А, нали, по същото време, най-вероятно, ще има много повече събития на Милко Калайджиев или съответно а, ще има много повече а, прожекции на новия Дюн, нали, които ни нали са просто, не нали, сигурно са прекрасни неща, но те не са това нещо. Та идеята ми е, че а, не мисля, че страдаме от сатурация на популярна наука, която единствената и потенциална заявка е да заинтересува хората в тия теми. А, дори, дори да не е перфектно в формата, в който се правят, мисля, че все пак имат някаква полезна към обществото. <сълзвър> да точно това искам да те питам, каква е целта, защото това, което ми кажеш, по-скоро означава, че популярната наука не е наука. Тя е не а, наука. Тя е не наука, абсолютно. Добре. Няма как да е. Добре, т.е. ние се опитваме чрез не наука да създадем интерес към науката. <сълзвър> И това е добро залъгване, както ти казах. То абсолютно е залъгване, да. да. И каква му е целта? Ако не е да превърнем повече хора в учени. Просто ти е казал някъде да експлицираш. Ако не е те да четат научна литература, ако не е те да стигнат до науката, макар mm -hmm. че тая не е наука, нали, очевидно е нещо различно. Тоест, ти... елате да едете кафя в ама първо ето едно шоколадче. Нали, хапват шоколадчето и след това отиват да едат кафе в смисъл, очевидно работа, нещо не е трики тук и не е... Те, затова питам, к'ва е целта, още веднъж питам тази въпрос. Yeah. Какъв е той театър, какво е това изкуство? И каква му е целта? Ми, смисъл, то, горе от това, което казах преди Майничко. Мисля, аз очаквам, че това само по себе си има стоеност за обществото. Аз считам. още това да го сега по, да. по себе си. Създава акценти. Аз тръгвам. Те... Това може би е полезно, но не. Аз пълно за себе си тръгвам от ненаучната позиция, че аз имам едно допускане и това допускане е, че ако се предоставя такъв тип информация на обществото, ние ще имаме по-заинтересовано общество в обективния свят и в а, научните среди. Тъй, защото се взимат по-добри решения, дали ще са политически решения, дали ще са просто решения за ежедневието на човека. Мисъл, ти, когато имаш а, някаква видимост над а, нали, различни логически грешки, които хора могат да правят, ти, ако имаш някаква идея, съответно, как а работи някаква базова епидемиология, когато сме правили тия събития, Тоест, ти даваш някаква допълнителна информация на тия хора, която тя абсолютно не ти е професионална а, информация, но тя все пак ти обогатява а, някаква малко обща култура, свързана с наука да, и света около теб. Ми... И някакъв интерес, човек. Защото, е, иначе този интерес винаги ще бъде оплатнен от нещо. Моята заявка е, че това може да е оплатнено от нещо, което може би ще е по-скоро по-полезно. Минава без някаква практичност. Да, а ме две, две, неща по нея ме притесняват. Първото е, а, тая обща култура се възприема като експертиза. Тоест, на базата на това, да което. Е. Да, обаче аз съм човек, който слушам тук, виждам, чул съм, три събития съм ходил на черна дупка, разбирам и те работи. плюс това, макар че не току що ти каза, че това не е наука, т.е. е не наука, така не? всъщност хората си мислят, че слушат наука. И след това се смятат, че разбират от това. Е, секунда, Ама, чакай да. сега, тук, тук ги събрат две неща. Това, което е а, самото Театрални, че не са. Самото представяне, самото оформление, това, е, това не е наука. Това не значи, че вътре нямаш пакети от неща, които са оформени, нали, така че са възприемчиви. Ами те са. Ами нещо, ти, ти имаш някои неща, които нали, могат да бъдат по-лесни за преглъщане, ако, ако се обяснят, а, които имат а, информативна стоеност. Но рано. Това, че е дошъл един неврофизиолог, който съответно, с това се занимава от 25 години, и може да ти дистилира някакви неща, които са нали, най-доброто ми приближение за разбирането ни на мозъка в момента или пи, имам, как работи съня и каква е полезността за него и така нататък, това, че той може да ти го дистилира, без да ти яде целият контекст, през който е минал и всички изследвания, които е направил, и така нататък, mm -hmm. нали, ти имаш някакъв прозорец към тая наука. Това, което той ти показва, може да е полезно но това не е наука само по себе си. Това, на което присъстваш, не е наука. Това ти е един разказ за наука. И той също е полезен. Тук въпрос е, като чуеш това разказ, да не си аз съм невроучен вече, брат. Е, да, да, това е какво е полезното на това? Аз това искам да разбера, защото ти го казваш полезен, да. може би и така, така но все още аз не виждам положителния ефект от това. Защото е един негативен ефект. Тук е каш това не трябва да се случва, но го има. Mm -hmm. Възможен негативен ефект е да си мислиш, че разбираш. Ма то, смисъл, то... Аз го разбрах, бе. Стана ми ясно какво е черно. Аз мога да разширя шера... въпроса е малко да. по-широко. Защо изобщо възприемаме нова информация? Нали? Смисъл, защото то, винаги, когато възприемаш нова информация, ти може да се само гласиш за експерт. В смисъл, дали ще го видиш на събития, дали ще го прочетеш в популярна книга, дали ще го видиш в статия, където някой е написал просто някаква кратка И статия. Больше ето, усилят. ето да. новото може би лекарство на ново нордиск, нали, с което нали, третираме а, това и това. И също от него се отслабва, защото имаш там едни GLP агонисти и така нататък. И съответно ти отиваш и кажеш те са тук ново нордиск, ти нали, ги знаеш. Нали? Тук са тук, това е тук, как работи. Значи, ти, тая е претенция на хората, че разбират нещо, което не разбират, успех да, да, да я махнеш. Мисля, хора ще го направят, дори като четат Шерлок Холмс, и те ще си иземат Нали, нещо, което е информирало някакво решение в рамките на разказ и yeah. така нататък, ще го използват като ноу-хау. Това е винаги някакъв риск, когато боравиш с uh, информация. Yeah. Няма как. Така е, но в специално, когато имаш популярна наука, тя, тя се представя като наука. Но докато другото се представя като художествена литература, ние току-що то казахме, че тя е наука в някаква степен. Тоест... Това, да, самото това... представление не е наука. Да, да но това е, нали, как да кажа, заблуждението. Тук има едно заблуждение, което е напълно съзнателно, умишлено, бих казал. Което е проблематично, защото така е. то води към някакъв резултат, който е проблематичен сам по себе си. Единият резултат е това, да приемеш да общата си култура, т.е. своята информираност, защото <съща> за мен това е полезната стана. <съща> ти се информираш, кое е важно в момента в науката, на къде върви, <съща> информираш се, не ставаш експерт, слушай, не разбираш. Точно? Това трябва да е много ясно, това не го правете вкъщи, както има е един напис. Да. Да да не си мислете, да. че го разбирате. А, това нещо просто е някаква информация. Да. Внимавайте какво правите с нея. И другото нещо, което възпитаваш е вяра. <къв> Точно обратното на рациона. Е ти възпитаваш една вяра в науката. Тя ще се справи, това се справи с това, тя се, се справи с това. Това са копеле, да, човек. Uh -huh. И двете неща са копеле на рацио. Аз нямам uh -huh. никакъв проблем с тях. честно uh -huh. казано. Просто искам да кажа, че това не е рацио. Uh -huh. а, а, нали, от една страна възп... възпитаваш фалшива експертност, която е всъщност някаква повърхност на информираност, uh -huh. и от друга страна създаваш силно усещане за вяра в науката, която се справи, нали, тя ги знае, виж в това. За вяра или доверие? Вяра, вяра, директна вяра. То е доверие, ага. нали, как да кажа? А, хубавото лице на, на вярата е доверие но всъщност е вяра всъщност дълбоко, mm -hmm. фундаментално в себе си е вяра и то разчитаща на симпатия mm -hmm. това е вяра, защото там ще много годни а това защото е мислиш, това е, това е много интересно ами, защото такъв е ефектът от е, шоуто научното шоу от mm -hmm. а, начина по който работи този театър за който ти казва, е създаване на доверие през симпатия, което в един момент в фундамент се става вяра Тоест, mm -hmm. това е секта но, ти не научна но, Аре, ако искаш да се декализира малко, да. Да, и е, интересно, макар ще трябва да свършваме. Е, то се така, стая, когато стане интересно, трябва да се свършва. Да, Кажи ми сега. Е, да, има да, смисъл. Ти това, което казваше, в момента, в който имаш някакво присъствие, което е нали, свързано с... Не, това харизматично. Предвид, че аз и Петко нали, водиме. Нали? Си е, си харизматично. Петко, Петко водиме. Много е. добре. А, нали, ти като имаш, все пак, Някакво поведение, нали, имаш някакво програмиране на, на цялото нещо. Т.е. има някаква програма с идеята да има някакви пикове, спадове и така нататък. Когато вкараш музика, естетика, нали, а, някаква сцена, която е направена по начин, Филография. по който да, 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 те, yeah. да те ангажира, то е естествено, че ти влияеш. То това е цялата идея на това нещо. Не, то, то трябва да, не, да, да влияе. <рък> Манипулатор си ти е от то естествено, то това е цялата идея на това. В по същия Брок начин, науката. по който нали, не, нали, то е ораторството. Не, нали? прямо, тук нямам никаква заявка изобщо, не, че съм някакъв оратор, но нали, целта на ораторството е нали, ти да можеш все пак да убеждаваш посредством, посредством думите. И нали, то по този начин ние движиме някакво мнение. По този начин а, не, работи политиката. Това ти е част от обществото и, съответно, ако е част от обществото, то за да има някакво място в него, обществото трябва да го иска да го слуша и да му е интересно. И, съответно, ако обществото го слуша и ако му е интересно, вече е въпросът какво му представяш. Защото какво му представяш, вече е твоята отговорност не, към обществото. И смисъл, му представиш на кубилкина. Или дали ще му представиш нали, а, радиуса на Шварцшилд. Нали, смисъл, mm -hmm. Едно от тези неща а, според мене, има малко по-голяма полезност. Са, а, в момента в който се опитаме да достигнем каква е конкретно тази полезност. Нали, конкретно покажи ми за, ето, за тая лекция. Конкретно ми кажи защо това... защо говорихте за комари? Прибъл, имам за за... Да, що говорихте примерно за геология на Марс и за... Нали, как точно е това ще е полезно? Нали? Обясни ми. В смисъл не може. И То, бих казал на науката. Как ни. То е, в смисъл, за мене това нещо а не минава през точно тази практичност, а минава през моето допускане, че това разширява просто ам, твоето езеро от познание, което ти дава някакъв по-добър контекст за да се адаптиран към обществото, в което си, защото то е едно модерно научно общество, не просто общество. Ми, е, ето тук е тази фалшива иллюзия за експертност, за научност на обществото. Защо? Али, ми защото според мен, пак ти казвам, има полезност и аз тази полезност разбирам на информираност и вяра в успеха на науката. Тоест науката като метод е. Ама защо експертност? Аз това не го Ами не защото научно общество. Научно той е продукт. Не, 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 смисъл научно в контекста на това, че обществото ми в момента, той е продукт на модерната наука. Мисля, всичко, което ползваме в момента, буквално, целият свят, в който е живеем Той е потребител на модерната наука. Не, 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 не е той, той, той е продукт. Напротив, имам предвид, че самото общество изглежда по този начин, защото той е минало през фунията, която е науката. Не? В смисъл, тия неща, които са артефактите на науката, на технологиите и проче, те. Между другото, това е на колегата Ръсъл. тук. Е колегата колегата Платон. Да, колегата Платон, да. е <laughs> точно това твърди, че науката ти е всъщност много, много, много силен инструмент, с който нали, се оформя едно общество и то се обославя от напредъка на науката. Mm -hmm, да. и, и, това е, това е нещо, което ако ние нямаме никакво разбиране, ако ние няма никакъв интерес в а, а, различните проявления на науката, ние съответно ще се отделяме от тези артефакти. Разве? Ние, ние по-малко ще разбираме същност, света в който живеем. Нали? Ако нямаме интерес в тези неща, даже е тук е повече им привит, а, не толкова интерес за да го Разбера на някакво фундаментално ниво, защото който, е си говорим ние с тебе, по никога време даже няма да разберем точно как работи ето тук този е, монитор. Защото просто нали, не сме тия mm -hmm. хора. Нали. Обаче, а, самия факт, че ние все пак имаме някакво базово разбиране, в никакъв случай експертност, нали, имаме някакъв интерес в това, че все пак е обясним света и че има серия феномени, които ние имаме идея как работят, нас ни приближава към това как работи света около нас, защото той ти е именно продукта на науката. Амин! Айде ще оставя да последна дума Няма да, да се гръча. Да, да. И Стива Амин! Вовеки веков! Добре. Това ли беше стояне? Да. До там не стигнахме с копалето на рацио. Еми, сега няма смисъл да продължим до 2 часа. Реших, че този път аз ще, про... аз ще, блокирам, така да скажа, разговора, за да не стигаме за, до 2 часа. За финал. Защото трети път ще е до 2 часа. Да, знаеш, че аз нямам против да продължавам по 2 часа. Искаш да разрушиш този подкаст, на Никой да не го слуша повече. Само за финал на, на нашите слушатели ще, ще дам а, така малко исторически очерк. А, този епизод, мисля, че се опитаме да го запишем вече да. втори месец. Два месеца. Поне два месеца. Поне 4-5 пъти сме го отлагали. 4 пъти. Абе, даже, даже от януари. Mm. И съответно той стоям първото нещо. казва, да, запишеме за копелето yeah. на рацио. Я съм. Копелето. Окей, okay, смисъл. <laughs> ще запишеме за копелето на рацио, да. И така го въртяхме, сукахме, въртяхме, сукахме. Yeah, така, време. Да, така, да, че, да. и то нищо не Ето, гледай. <laughs> Те, Аз хило, ти разказах някои истории. А, едно а, последно нещо, ай. само защото да, във всичките примери, нали, един от любимите ми примери, най-вероятно си го гледал покрай детективските истории, светната аналогия М -м -м. с лекарите, съответно доктор Хаус, О, да. а, който, между другото, е по-скоро ти е близко до детектив. Защото изглежда, че неговите умения са, а, са транс... Нали, могат да бъдат прехвърлени и към неща, които не са ти свързани с медицина. Да. Нали? Той правеше серия различни допускания и съответно той ти беше той точно... Разследваше. Да, да, разследваше. А не, разследваш лекар беше. Да, да разследваш лекар. абсолютно. И затова нямаше човек там, пациента, всички лъжат. Точно така. Нали? И оттам нататък почваш да наблюдаваш. Да. Правиш да. изводи. Просто Типичен си го държах в главата, като да, нещо, абсолютно. че... Абсолютно. абсолютно. Да. Доктор, доктор, Куин лечителката, да речем. нещо нещо да, да, да. точно обратно. обратното. Доктор Куин, обаче ли? Няма значение. Добре, хора, благодаря, че бяхте с а, нас за а, пореден час и половина Vox Nihiri. Надявам се, че днескашният ни епизод ви е бил интересен. А, минахме през а, лува на детектива на Стоян Ставро до копалицата на рацио. А, както винаги, ако имате а, въпроси или идеи как може да подобриме а, подкаста принципно, може да ги зададете или съответно да ни просто пишете на Facebook или, Ratio, а, Facebook или Instagram, .bg, на нашия имейл, infoetracio.bg, или съответно в нашия канал в Discord на Vox Nihili. Достъп до Discord имате, ако сте наш патрон. И начинът, по който можете да станете наш патрон, е ако ни дадете пари. Начинът, по който можете да го направите пък това, е ако отидете на рацио.bg на кована черта спорт. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.